сега ние преписвачи ли ще завършим? Ще завършим. Катя, айде сега с този сценарий да почваме с игрите, в които няма да ви кажа какви награди ще раздаваме, тъй като сценаристите ми забраниха. Само мога да ви кажа, че ще бъдат 700 мл. Точка. За първата игра могат да се включат 4 момчета и 4 момичета. Къде са тези момичета и момчета, бе? Чакаме желаящите на сцената. Първия! Ехе! Приятни още, бе! Давайте още! 17-та група, знам, че сте тук. Да. 16-та също. Хайде! 700 мл. Отлежал, 20 годишно. Още едно момиче. Така, разпределете са, колеги, по двойки. Ето ви, например, сте първата двойка. Едно момиче тук да дойде. Вие сте втората двойка, за сега другите да изчакат настрани. Сега. Не виждам. Така, сега двете двойки нека да застанат една до друга. Моята асистентка ще завърже на левия крак на двете момичета по един балон. Двете двойки ще трябва да танцуват под звуците на различни песни, като ти ще трябва да спукаш нейния балон, а тя съответно да спука твоя, докато танцувате. Някой, ако завърже балоните, ще е много добре.
бялата сцента, за да излъчим краен победител. You wanna hot body? You wanna do body? You wanna Maserati? You better work, bitch. You wanna Lamborghini? Sit Martins, look hot in a bikini. You better work, bitch. You wanna live fancy, live in a big mansion, party in France. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. Now get to work, bitch. Честито, колеги, вие сте победители. Получавате нашата награда. Колеги, следващата игра сценаристът казаха друго. А сега, колеги, настъпи дългоочакваният момент за връчването на нашите Оскари. Подкрепете ни малко да! Благодарим! Започваме с първата номинация в категория най-голям обем предизвикани сълзи. Имате ли предположение кой може да бъде, колеги? Не, колежки, това не е асистент Джапаров, а лошото момче от Бургас, което обича всичко гръцко. Моля, посрещнете главен асистент доктор Камелар Дериватов! О, колежки, благодаря. Благодаря. То Оскар. Добре, добър вечер. Някоя колежка само, ако може да й подържи Оскара за малко. Благодаря ти, ще си го взема след малко. Добър вечер, колеги. Да си призная честно, тази награда малко ме изненада. Защо точно на мен? Добре де, нали все пак 2% от студентите взимат изпита при мен от първия път? Не мога да разбера. Спокойно, колеги. Има поправки, има ликвидации, има условни. Все ще се видим, все ще го вземете спокойно. Там колегите, отзад какво правите, бе? Да не пушите, Не дейте, бе, колеги, не дейте, бе. То е вредно, не дейте така. Не ме гледайте мен. Аз съм ги започнал от 3-ти клас цигарите. Обаче, аз пуша специални цигари. Гръцки. Те са малко, по-малко вредни.
Нали сте забелязали на кутиите как пише колко вреди за здравето с цигарите? Добре, за какво е това? Всеки го знае. Абе, напишете нещо за Европейската централна банка. Нещо за БНБ. Нещо за партнерната търговия. Нещо така по-интересно. Да вземе да го научите. Като казах Европейската централна банка, искам да благодаря на Европейската централна банка, на БНБ, на Валутния борд, на Гърция, на гръцкия финансов министър Георгос Правопулос. Също така искам да благодаря и на управител на Гръцката народна банка Янос Ставропаус за това, че съм тук. Не на последно място искам да благодаря на професор Вачков, който ме направи от едно малко бургаско момче един истински мъж. Също така искам да благодаря на професор Коцев и на моят най-добър приятел Недялко Вълканов. Недялко, тук ли си е? Недялко, искам да благодаря на тези хора. Без тях нямаше тази вечер да съм тук. Мен тези кърпичи колеги няма да ми трябва. Нали знаете, скоро идва сесия, а на втори курс ще им трябва. Ами колеги, вие тук хубаво забавлявате, обаче да остана късно. Аз трябва да тръгвам, защото утре в 7:30 трябва да водя лекции. Не смятате ли как ми е на мен? Добре, благодаря ви за вниманието. Приятна вечер от мен. Стояне, ти плака ли много след изпита? И аз си признай. 3 пъти за 3. Така е, то пред доцент Камаларов не става от първия път. То къде не става от първия път? Продължаваме с втората номинация. В категория неуспешен брокер на Уолл Стрит. Единственото, което мога да ви кажа за него, че е фен на класическата музика. Най-вече по време на контролните ни. За мен е чест да ви представя главен асистент доктор Фондио Борсов! Мерси много, колежки. Това ли ми е наградата? Слушалки! Чи 2. Искам да благодаря много за тая награда. Още от утре ще вкарам на упражнения, докато имате контрол на всичките. Не знам дали сте се готвили. Ако не сте ще се готвите тая вечер, не знам. И искам да благодаря за тая награда най-вече на Bulgarian On Air. Без нея това никога нямаше да стане реалност. И вие гледате, нали? Не само аз. Най-добрата телевизия. Също така искам да благодаря на Българска фондова борса, която днес направи сделки за 15 лева. Ето това е пазарна икономика в тая страна. За това говорим, за това учим. Също така, не ви ли е студено в тая зала, бе? Не ви ли е хлад? Ето това. Мерси, колежки. Не знам на вас не ви ли е хладно в тая зала. Така. И искам да ви кажа нещо за изпита. Не знам дали записвате. Имате ли някаква салфетка или нещо? Изпита наближава, вие не се смиете. Искам да записвате. Не, отзаде да нова ме чуете. Записвате ли? За изпита ще се включват банки, финансови борси, мерси колега, депозитни сертификати, полици, съкровищни бонове и бях ви дал едни 3000 страници на руски език по дефолт. Вие трябва да го знаете, бе, хора. То не е в кръвта, то е руски, бе. Ма трябва да го знаете. Ма не се притеснявайте. Като
Като имате свободно време, ако прегледайте то от тия 3000 страници, само 1500 ще се включат на контролното на изпита. Малко по-спокойно, малко да въведат живи. Знам, че е забранено, ама в университета е забранено, тук не е забранено. Вземете малко тия чаши тук на първите редове, малко и ги вдигнете, малко да се постоплите, бе. Само на мен ли ме е студено в тая зала, бе? Само на мен ли ме е студено? По-добре, така е много по-добре. Та, друго май нямам какво да ви кажа, а пак не е студено. Той в университета не е позволено, ма и джиджия тук ще се затвори малко. Но стига сте ме навличали, тая малко да стопля тая зала. Докарай нещо да стопля тая зала най-накрая. И зато и говорих. Дръж малко тези слушалки. Малко да я постоплим тая зала най-накрая, няма да настим. Няма да пусна по-рано, те ли иначе. Който са готвили, са готвили. Ще я постопля, не се притесняйте и ви да ни настините, нече нещо. И най-вече, заради всеки успех, стои някой човек, който да подкрепя през всичкото това време. Мисля, че сега е момента, в който трябва да благодаря на Вера ми гърба ми, а именно на най-добрия ми приятел Камелар Дериватов! Аплодисменти! Наско, мерси, ти си истински приятел. Това е! Да те постопли малко човек в тази студена зима, бе! Наско, ти имаш утре рано упражнение, нали? Имам, давай! По-бързо, добре. Ще дойде само с мен да платя тока, че... Чакай, дръж този Оскар, не мога да го да... Не е духалката, дръж този Оскар. Ще дойде само с мен да платя този ток. Аз имам такъв, аз имам. И ти ли имаш Оскар? Тая вечер всички имаме Оскари, бе. Само Наско, ще дойде с мен да платя този ток. Пак ли, Недялко? Абе, не знам какви са тия сметки, бе, хора. Само на мен ли ме е студено в тази зала, бе? Да на вас не ви ли е хладно, бе? Гледай, евро, вече в евро плащам. Да ги приватизират, да ги национализират, да ги правят на акции тия ЕРП-та, да ги изкупя най-накрая. Каква е тая сметка? Цялата ми заплата отиди, бе! А не мога повече така, бе! Ще настина, бе, хора, здравето е на първо място, бе! Ние с нас отиваме да платим тока, а на вас да пожелавам приятно изкарване и са топлети малко, бе! Студено е, зима е! Айде, приятно изкарване на всички! Ние тръгваме с нас! Кати, знаеш ли какво е казал Господ на жените с голям бюст? Не. Няма откъде да знаеш. Случва се. А ти знаеш ли? Казват, че смехът е здраве. Освен здраве, виждам, че и бръчка образува. А ти знаеш ли кога се образуваха първите бръчки? Не, ама... Когато разбрах, че ти ще си другия водещ на вечерта на специалността. Обаче, давай да не се отклоняваме от темата, а да представим третата номинация. А тя е в категория посланник на смеха. Колега, ти между другото някога ходил ли си в Лондон? Усещам, че искаш да те заведа. Не, има кой да ме заведе, обаче нашият следващ гост пристигна току-що от Англия специално за церемонията по връчването на Оскарите. Моля, посрещнете доцент доктор Инвест Лондонов! Само такава свещ няма. Тая да не е японска. Само тези свещи няма. Благодаря за тая свещ. Хело, колежки. Колко колежки имаме в залата? Колко колежки имаме? Добре, колегите могат да отидат в черното, ако искат. Да ме оставят насаме с колежките. Искам да благодаря на много хора днеска, тая вечер за тая награда. Първо искам да благодаря на първи, втори, трети, не курс, а РПУ, че тая вечер нямаше происшествия. Аз откъде я знам, че в България е с лява дирекция. Аз съм карал в Лондон на дясна дирекция.
Искам да благодаря нашия лидер, да не го забравя. Здрасти! С него бяхме са квартиранти и са студенти. И само аз готвя. На трето място искам да благодаря на моите много добри приятели от Лондон. Това са Джони, Джак, Джим и Бим. Така и така съм тук, искам да ви кажа, колко ще държат по инвестиции изпит? Много ли сте? Ама вие сте много бе хора. Добре, ще ви кажа какво да пишете за изпита, какво да учите. Господина преди малко, на който му беше студено, той ви пратил ние 300 листи, 3000 листа или колко бяха. Искам да научите и тях, и инвестициите. За изпита си носете елки, миксери, пасатори, ще готвим, ще правим крем кранел и текст. Благодаря, колежки. И да ви кажа за последно, само на момичетата, мъж и кучи, както го научиш. Място, естествено, моята жена. Едно необходимо зло в моя живот. Която, между другото, трябва да поздравя, защото нейната мечта най-после се спъдна и те фалираха. Не на последно място, желая да върна на жеста на моя приятел. Ай, че го не полет. В заключение ще пожелая на всички една приятна вечер, едно приятно изкарване. Аз отивам да се наблюдавам в катедрата, тъй като доста значителни количества алкохол видях. И знаете, че имам основание да се притеснявам. Благодаря ви. Колеги, за нас беше чест да ви забавляваме тази вечер. Без вас нашата вечер нямаше да бъде същата. Благодарим ви. Поздравя! А сега искаме да връчим няколко награди и е време за нашата томбола. Това са номерчетата, които получихте на входа. Така ще бъдат раздадени няколко награди. Стояните, къде отиде? Нашата колежка ще натиска копчето за късмет. Номерата почват да се разбъркват. Добре бе, кой е 74-ти номер да се дойде бързо? Ако няма да теглим друг. Нека да дадем шанс на другия да спечели. Ето го колегата от 16-та група. Колега, вие получавате едни великденски яйчеца, понеже е края на тази седмица е Великден. Моля. Да се чукаш на здраве. Ето я колежката с 74 номер, нека да дадем на нея една награда. А на вас, колежка, една великденска метличка. Да си изметете лошия късмет за сесията, само успехи да имате. Следващия номер.
Моите колежки. Отново разбъркваме. 594. 594. Така че нека да направим още едно разбъркване. И 10. Имаме ли 210 да си дигнат ръката? Ей, там видяхме една колежка, която ти на ръка. Абе, Кати, тези хора почнаха да се напиват нещо. Кубите се набират. Време. Започваме с още две награди и да се сме в тълпа. Хайде, колеги. Нека да направим още едно разбъркване. Добре. Ето го колегата с 594. Заповядайте, колега, една весела. Да привличате колежките. $197. 197 е за теб. 197. Нещи вие спечелите една хавайска поличка. Ще бъде нужно за танците. И още един номер да изтеглим. 448. Ето една хубава колежка. И сега теглим последният номер за тази вечер. Колеги, за съжаление системата се счупи. Ще трябва някой да изтегли ръчно номера. Къде е купчето? Номер 17. Кой е номер 17? Мачът не беше това. Професоре, това е един подарък от нас, от целия трети курс. С вашия лик, с долар и пише им Бачков Уитръс. Надяваме се да ви харесате. Нямам думи. Много благодаря. Въпреки, че леко се съмнявам дали е нагласена ситуацията, защото преди малко казах, Джапаров веднага е попил и е донесъл, че съм с номер 17. 17. И така съм взел думата, мога да кажа, нали? За да не бавим. Много благодаря. Първо аплодисменти за участниците в програмата. Тази програма предизвика у мен редица въпроси и аз откривам нови нюанси в характериен аспект. Нови констелации в моя характер и моето поведение, както се казва. Ще си помисля. Второ, мисля да извикам специално заседание на катедрата, за да обсъдим някои положения, повдигнати тук на скетчовете. Това е кръга на шегата, разбира се. Много благодаря. Ние се препознахме.
Даже бяхте, може би, малко по-така елегантно и по-тактични и трябваше да диверсифицирате портфейла, т.е. да включите повече персонажи, защото някои хора се разсърдиха, че не са включени. Да, имаше такива, например, доцент Йорданов не беше удовлетворен, така че до край ни е включен, доцент Данчо Петров и така нататък, да не ги изброявам. Доцент Стоян Киров беше плахо застъпен. Не чух и не разпознах колегата доцент Димитър Рафаилов също, но няма значение. Аплодисменти за всички. Уважаеми колеги, ние сме за пореден път заедно и отново за пореден път пред светли великденски празници. Аз искам да ви пожелая много весело изкарване на тези празници, много здраве, много любов, много смиреност в тези празници, да успявате да инвестирате в себе си и да вярвате в себе си, защото вие сте номер едно като специалност. Вярно е, че в Икономическия университет Варна има две специалности, това е финанси и всички останали. И това го казвам с изключителна гордост и не са голословни думи. Специалност финанси доказа, че в своята кратка история, тук в най-новата си история, тя действително е водеща в Икономическия университет Варна. Пожелавам ви много настроение и, разбира се, много съзнателна, успешна подготовка за предстоящите изпити и държавните изпити за магистри и бакалаври. И си обещавам, че в следващото издание на Въведение в банковото дело ще има още повече текст под линия. И това е нищо, разбира се, и този текст под линия ще бъде включен за държавен изпит. Шегувам се, разбира се. Всичко най-добро, приятна вечер! Приятели, добър вечер, ви казваме и ние от екипа на Авеню. Забавлявайте се, пак бъдете готини, луди и много смикати. Авеню, добър вечер.